Здравейте, хора, защото видео ще кажем нещо. Не забравяйте да лайкате това видео, да коментирате, да се абонирате и да ударите камбанката за още интересни видеа. И пишете какви видеа ще направя, защото основно ще ги правя тези видеа. Вижте, хора, точно изглежда така. Супер яко. Айде, още не се обадил. Много ще ли татко? Стига. На кого си сърдив? Кажи на кого се сърдиш? Моят телефон е. Носи го. Стига. Ох, не мога да полежа. На хора, нека се калимираме. Айде, че стигнахме вече по средата. Така. Отвори, ма. Отвори. Между другото, сега вече не съм яка. Тук да изчистя. Да си взема кремовете и почваме. Първо крем слагаме. Това, тук се рисува гледането, да беше това. Кремовете. Това са кремовете. Сега, къде съм сложила ключа? Ясно, значи. Леле.